Добър ден! Добър ден! А вие какво правихте до тази конструкция и как се нарича тя? Това се нарича флагшток и в момента поставях дънера, с който трябва да се открие лагера. Лагера се открива, когато брадвата на лагера се забие в този дънер, което означава, че това е мястото на лагера и така лагер е открит. Самия флагшток представлява, поне сме се постарали, да има формата на стилизирана лилия. Трите лъча на лилията от горната страна представляват трите точки на скаутското обещание. Пънки, загуби кърпата. Махни кърпата. Може си рошва, но... Много съм рошва, да. Преживеем. Как сме? И за всяко много. Казва се, що? Да ме майка спомен. Бор, как се прави тия ризни? Много са кърпка. Много са какво? Да. Еми... Да, изчезва. Хубаво, айде! Да остане един да командва. Став един елате не са. Станем на триъгъл. Подателя на живота, дойди и втели се в нас и очисти ни от всяка сквернота и спаси благи душите ни. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй нас. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги във веки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата, да свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщния хляб дай ни днес и прости ни греховете, както и ние прощаваме нашите длъжници, и не ни въвеждай в изкушение, но ни избави от лукавия, защото Твое царство, силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги във веки веков. Амин. Бог е Господ и ни се яви, благословени идващият в името Господне. Бог е Господ и ни се яви, благословени идващият в името, изцеляване от болки, освобождаване от всяка зло, а също така затвърждаване и съставане на домовете. Защото е благословено и прославено Твоето царство, на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги и във веки веков. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на сопротивния даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жителством. На Господа да се помолим. Владико, милостиви и Господи, си Христе Боже наш, който си приел в божествените обяти, родители и близки, запази чистотата и целомъдрието им, укрепи волята им да бъдат прилежни в занятията и изпълнителни в задълженията. Прати им ангел-пазител да ги предпазва от различни съблазни и всяка опасност, която стражава живота им, да поживеят многолетно в доброчестина, както зазнива и водата на Господина и на Отца и Сина. Основният факт! Мирно! Стара планина, до
синей, слънце Тракия огрява, над Пирина, пламеней родино, ми родино. Ти си земен рай, твоя хубост, твоята прелест те нямат край. Скаутския химн. Толю, тон за песен. Скаутът се познава отдалече, той по-добре чума. Никъде няма да намериш по-добър сърдечен брат. Аз съм скаут, аз съм скаут, аз съм скаут. Мирна ден за свобода. Аз съм скаут, аз съм скаут, аз съм скаут, аз съм скаут. Имам най-красивите мечти. Пътеки, гордо крачи моите стар. Аз съм скаут, аз съм скаут, аз съм скаут, аз съм скаут. Имам най-красивите мечти. Аз съм скаут, аз съм скаут, аз съм скаут, аз съм скаут. Пламенно сърце в мен тоци. Свободно. Сега давам думата на главния секретар на община Сливен, госпожа Петя Руменова. Скъпи български скаути, добре дошли на сливенска територия. Имам честа от името на кмета на общината, великия български футболист Йордан Лечков, да ви приветствам с добре дошли и да ви пожелая добро прекарване тук, калете волята, духа си и се веселете. Приятели, както знаете, точно преди 100 години е започнал най-първия скаутски лагер на остров Браунси в Англия, воден от лорд Бейдън Пауъл. Днес знаете, че лагера започва днес, защото искаме точно 100 години след това да покажем на света, че идеята, скаутската идея, скаутския дух, който за първи път се е появил на остров Браунси, още е жив, дори се добре. И... Толю, скаути. Скаути! За добри дела! Бъдете готови!